O ne, já se rozbereme s tou muzikou už te. Ta muzika. Je taká tichičku. I hra to tichičku, šo tu mi písnal vás. A taká. Tvá hra to Robocraft. I tak to pronočanú... Môžem da kaže, či... Nia ništa už s Minecraft, čo to... Не survival или нещо такова, не знам точно какво говоря в момента, но да, играта, като ни я написахте да сте на нея, сте мислих, че някой просто ти е копирана от Minecraft, но всъщност в момента това, което гледате, не е това, което си мислите, предполагам, защото не знам всъщност какво си мислите, не? Но общо взето играта е много дебилна, поне за сега трябва да си построя кораб, мой си кораб, хубав. Не знам как се строят нещата. Чай са, ами трябва да мана гума, нали? Оооо, ес! Уууу! Е, мисля, че е готова са как сейфа тази простия. Гараж. Как би го сейфна? Ето, вече имаме лайно мобила. И сега, дами и господа, ще въртнем игра с лайномобила. В момента сме на планетата Марс. И това е моята количка. О, вижте, паси якото. 4 секунди и почваме. Лайномобила в действие, дами и господа. О, всъщност, това нещо се движи и аз го построих. Много странно. И между другото има апгрейди, които може да си направите летящи неща. Вижте го тоя пич. Той има цял танк по дяволите. What? Всички пичове имат някакви мега здравите неща, виж го то! Леле, ще бъде епична игра. Какво трябва да правим също да ги атакуваме, не? А така, аре ще ходя след танка. Танка е много велик. Добре, омага то пичове... Аааа! Ха! Негото прилича на нищо. Окей, ще имам ти двамата пичовете с танковете. Холи шит, това е по-епичното урода в танк там и това. Стрела моя, няма значение. Оооо, ес! Не, не се обръщай! Лайномобила! Не! Аха! Лайномобила! Най-великото нещо ever! Играта е безплатна в Steam, дами и господа. Robocraft. И е напълно безплатно, може да си изтеглите си строите роботи. Не знам дали трябва да се плаща, за да стигнете по-натамо, че за сега нищо не се плаща. Така че... Ооо, този го разбихме, този го разбихме! Букаки, букаки, букаки! Умри, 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 умри. О, да, айде чао. Аз съм чао. Аз съм чао. А имам само една гума, а така да имам три гуми. О, не, не, чао, чао, чао. Аз съм чао. Не. Не, не, не. Ме ми се развали всичко. Е, лайномобила все още се движи, дами господа. Това е много велико. И... Играта може играта с ваши приятели, предполагам, или не можете. Нямам никаква идея. Но вие ще сами ще разберете. Този клип не знам кога ще го видите, защото всъщност се връщам в София скоро и предполагам автоматично ще се качи в събота, 20 или нещо такова да се пада. Така че да, след това не знам кога ще има клип, но ще се опитам да кача и другата седмица. Така че да, това е клипа, надявам се да не ви разочарова. В момента го гледате, няма това да е края на клипа, разбира се. Ще унищожим лошите. Мисля, че ги победим между другото. Да, от нас са много повече живи, аз съм Steel Gates. Holy shit. И още, още лайномобила се движи, вижте го, вижте го, какъв готин е! Този пича с танка. Този всички така имат баци имбавите такива неща. А ние сме някакви мега жалките. Стрелям по нашия. Това дали е забранено всъщност? Ето го горе има нещо, но не знам какво прави това нещо. Да, ето, ето, ето. Къде са нашите? А, ето ние сме някъде. Уоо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 oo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 
Бихме ли ги, кое е това? Има само един жив от техните. Той трябва да се предаде. Дайте горе пишките назад. Аз не им взимам демидж на нашата, така че... О, ето спечелихме! Уоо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 ал две. Много от вас се чудят какво се е случило. Да, реших да построя къща около него. Защо не? Също така има няколко нови уродия. Плюс това има стъкла.
И да, движи се, вижте, има много повече колелета и повече конски сили. Също така е аеродинамичен. Да, взема много място и трудно минава като цяло, по абсолютно всякъде, обаче погледнете това. О, да. Стреля много пъти, много повече по-бързо и много по-бързо просто. Заедно бърках с изречението, но просто съм много впечатлен от новия военномобил. Вижте, за какво става просто погледнете. Holy shit. Да. Следваме този пич, който е след нас. О, шит. О, шит. Аз знам какво, аз си хора. Чао, чао. Не, бегава майката ти от мозъка. Някото на новия военномобил, че всъщност надява майката Букук. Мръдни се, е. Разкарай се! Че всъщност има повече гуми. И тези по... Това... Заеби. Все още... Майка му, бе. Едната игра паднахме. Но не заради мен, защото нашите ме бутаха. Та идеята ми, вижте, има странични колела, които също, ако се развалят, мога да избягам с вътрешните колела. 4-6 външни и 4 вътрешни. И да, ако се развали, но съм преван. Но идеята е доста гениална. Повярвайте ми, наистина ще проработи. Освен ако не мина като е този печет, тук е не умра. Окей, също ще ми изрява колата. О, още не сме започнали, нашите вече са жалки. Не ме бутай тапак. На мен е път заради нашите умряк. О, уищеното за танк. Или танк ли е? Какво е всъщност? Моето не е танк, моето бих казал, че е ходеща къща. Тоест кола, която кара къща. Или, накратко, военномобил. Сега просто става много напечено след малко, дами и господа. Този пич има UAV. О, аз ще мина тук, тук е по-безопасно, разбира се. А, така. Ето, виждате нашата ръжка, от друго място обаче. Аз това ще успея, защото съм хитър. Я, ако няма да се усети да дойде през този път. Само аз единствено. Само не дойде някой... Ако някой дойде, трябва да тренирам обръщането ми назадна и бягането. Което между другото не е много ефективно, защото колата ми е прекалено голяма и трудно обръща. Дори не е кола моето, а е някакъв кораб, жалък. Но нашите е стръгнахме нашите на някъде. Аз трябва принципно да ги следвам тях, обаче... Да си ебът майка. Някой стрелят някак. О, да, стрелят ми от майната си, отдаде, че ми стрелят. Ебе. О, е този. О, как го разрушихме само. Holy shit. О, стрелят ми от някъде. Ето сега нашия ще ме пребе отново. Да го духаш, Букук, умри. Умри сам. Само умри, не заслужаваш. Не заслужаваш помощ. Не заслужаваш моята велика помощ. Айде, нашите. Ууу, колко сме много. И всичките сме близко този с купче. Тоест някакво квадратче топич. Ога. А, лате. Добре, има проблем. Просто е прекалено широка колата. Малко. Мога да си призна, че се е малко по-широка. Но пък е по-аеродинамична. Има много колелета, което е доста яко. Или другия път ще направя просто много дълга. О, ес! Genius. Добре. А сега те ни взеха нашата база и ние взехме тяхната база. И това ще бъде края на играта, сериозно. Това е много тъпо като цяло. Аз не се сбих с никой. Аз с никой не се сбих. Това е много малко според мен. Мисля, че ние ще ги биеме между другото. Това е много тъп гейм мод. Надявам се измислят по-хуй гейм мод, защото това е много кратко просто. Просто аз нямам време за нищо. И сега ако бием ще бъде много жалко. Ще бъде адски жалкото. Сериозно ли? Просто победихме, ето така. Просто така победихме. Това дори не беше интересно. И според моите изчисления отново няма да видим абсолютно никой, с който да се сбием. Аз съм се скрил зад... Оу, какво беше това ли това, ако беше оцелил? Окей. Трябва бързо да отида зад онзи хъм там. Ще успея ли? Да, успях. Обаче, там ме чака още неприятности ме чакат там. Трябва да се скри сега този пич, който няма да е толкова лесно. Окей. Окей. Okay. Успях да се скрия обаче също до всеки момент. О, леле, сега започва купона. Е, сега започва купона, дами и господа. И сега с военномобил ще успеем да избягаме, защото това е улекотената версия. Виждате ли за какво ви говоря? Заеби. Умрях.
А, даже то не ми покажа, аз мислих, че ми покажа kill камера нещо такова. Да, това беше геймплей клип на RoboCraft, дами и господа. Надявам се да ви е харесало, играта е безплатна, можете да се изтеглите в Steam. По-другата седмица или другата седмица ще ви има може още нещо безплатно да снимам, което може да се изтеглите и да не дадат никакви пари, просто да цъкате. Giveaway, ако вече не съм го качил, да знаете, сигурно съм се преместил в София, трябва да чакате малко докато изтегля, но спокойно ще го изтегля giveaway, не е никакви проблеми. И щом няма клип за giveaway, все още може да се включите в giveaway и да пращате ваши картички и така нататък да ви записвам. Сега има над 20-30 човека, които съм записал. Така че да, надявам се да ви хареса клипа. Ако не съм качил giveaway, още може да се включите и да участвате в giveaway. Това значи, че в момента се нанасям в София. Ако съм качил, значи всичко е под контрол и също съм на село, окей. Това е всичко от мен и ще се видим другата седмица. Ако не се видим другата седмица, по-рано другата седмица, ако има бонус клип, разбира се. И да, чухме живото, много коментари искахте да снимам клипове с Криси. Ако тя се навиш, снимаме още. Така че, окей, това е всичко от мен. Чао!